Те са на 15, почват са на 15 пива. 2005, 2006, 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 Thank you.
готово. Е, колко още, бе? Колко още? Това е по-емоционално. Сега трябва да бъдете да фърне 7 метра. Стоп!
Някой. Давай! Давай!
Zemaj! Няма да е. И два. Адка. Пробвай поне. Те, като дъвчат пак. Ники? Не губеки! Давай, давай, давай! Не сечай!
Известно даже то, что Ами ти го бутна, кво? Да. Ей, какво снимам аз бе? Thanks.
И где още ще обиколиш? Пак! Леко! Дай на тир. Вземай, Ники! Удар! Шурека! И что не справеньки? Удар камени! Добре, включи се! Трябваше да е към рта. Да,
Давай,